От името на Дани Звяра поздравява неговият син, разбира се, това е началника на финансите, Алекс, заместника на автомобилите. А, само че на жените не знам. Той, понеже таткото е кротък, не се занимава. Той, понеже баджанака си е кротък, Дани, не се занимава с абсолютно нищо. Купува само желязо и бакър. И също така иска да поздрави за Руми, това е сестрата Бадронката. За Янко, Кимари, Англия. За Мишо, за неговия брат, нека да бъде от живи и здрави. За Катя. За Албена. Видиш какво е тормоз. И за неговия татко, те наречи Рамаданко, разбира се, нека да бъде жив и здрав. За най-добрия майстор, 4D тавани. Покриви абсолютно всичко. Дани, ще играем ли? Весело. Стоп. Съща. Да. Ай, същите мелодии. Точно така. Не. На момент, дето ги бъде. Айде, майстор. Айде, бе. За неговата майка, за Пенка, Кимари Гърция, остров Крит. Мате дара, майко! Качо вече я пале дуте. Улицата ми е до... Покриват ми стар малко. Моля Бога, майко, всяка нощ да не бъде, майко, с тебе лош. Мате дара, пенкече, мате дара, дае. О, Дани Фенена. Никога не си самичка, обичам си моята майка. Моята майка най-добра, на моите деца баба е. Никога няма да се предадат. Един за всички смее. Хайде, метке! От Дани Звяра, за неговата майка и братя, сестри. Раздели още 20 меката. 20 точки от Дани. Моя майка е брина. Никога няма да се плашиш. Твоите момчета много луди. О, Мария, не си. О, Мишо, от Дани Звяра си. О, Янко, Ещар Прана, Акала и три пея. Четири братя, трима братя и три сестри. Това е филма, бе, момчета. Три сестри, трима братя. Ех, майка! Шо, шо! Три на три. Обичам си сестрите, обичам си братята, да ни казва. Никой...
никога няма да ги оставя в беда. Един за всички и всички за един, дори бача на си иде, сме за един. Сега! Тези мале баджанаци, тали кати, сестри и братя, богати. Айде, момчета! Дани! Айде, айде, Дани, Дани, мечо, ти си оригинал, оригинал! Тези мале сестрички, тали кати, европейски, бизнесмени. Тези мале баджанаци, тали кати, Дани с вяра, обречен бендетън. А ти мале Руми, ти си моя сестра, най-голяма Дани Карка. Айде, майстро! И тези мале баджанаци, тали кати, тези мале сестри мале, най-големи, най-големи сестри. Хайде, бакалове! А дигни дете, а дигни дете, айта, айта рине, пастир, пастир рине, так, айта рине, рр! Охраната нека да си гледа работата, вънка колите, автомобилите да пускат лавките, камерите. Ака ли не попам, сигурите! Грррррр, шикак! Шикарине! Сигурите ги разби Албена Маркова! Жената, жената, жената е Марка София, София. Сестрата, сестрата, тари е кака Руми, а ти бе Руми, а ти бе Дани, а ти те, Дани, Дани, Дани с вяра, а ти си, а ти да те, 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 о, а кани не, чак, а кани не, ете, и така, хайде, също така поздрав, да върви ритъма. Дани Звяра, капитана! От Албена Маркова! Тя тето жената измисли сигурити фирмата! Айде! А ти си Марка, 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 а ти си Марка, жена ми бе, а ти си сестра, сестра на Дани бе. Айде! Идей, идей, чак, ака не е ята. Верона, ла-ра-ди-ди-да. Чес! Айде, оркестра!